Invest into the crypto market. Binance is the largest cryptocurrency exchange. Buy Bitcoin, Ethereum, and other digital assets. Get 10% off on commissions on Binance using the link in the description. Octava is a legendary manufacturer of professional microphones. Get 5% off on your order using the promo code in the description. Добре, здравейте! Здравейте! Значи, преди да пристъпим към най-важната част, и това е да си задаваме неудобни въпроси, трябва да се вакцинираме, за да знаем, че всичко е сейф, че нашия филм е корона сейф и че ние сме едни отговорни хора. Това е нашата най-нова 40-валентна ваксина, защитава от всички щамове на коронавируса и не само. Странични ефекти има махмурлук, но ми е, че е окей. Ето ще започна с мен. Други кандидати за вакцинация. Да се вакцинирам. Вакцинираме се. Респект. На здраве и корона чао. И нека започнем с първия въпрос във връзката с вакцинирането. Дали Бил Гейтс ще ни чипира? Докторе? Опа. Доктора да каже. Имаме доктор. Имаме доктор, да. Печагата учи медицина. Той е по тази работа. Ами не знам, звучи някакво интересно питание. Макар че не ми се вярва, смисъл. Малко фантастика звучи цялото нещо. А как изобщо се отнасяте към към мейнстрим мнението в България, че за цялото нещо има някаква конспирация? Че зад цялото нещо стоят някакви тъмни сили, които искат да ни чипират и да ни правят всякакви лоши неща. Ами, не знам, може би фактът идва, понеже хората са малко необразовани или не четат много готина информация относно това. В смисъл да е някаква актуална и да има логика между всичкото. В смисъл всяка конспирация има някаква логика, ама специално тази е малко изкривена. И това, че хората просто каквото видят, вярват на него. Видят нещо във Фейсбук, оле, това е истина, защото фейк нюз, много фейк нюз. И страшно много се заблуждават по този начин и се объркват още повече и всичките в Беге мама. Само Беге мама е топ. Добре, а вашето мнение към цялата ситуация, да кажете? Ами, факта е, че вируса го има. В смисъл, реално съществува сред нас въпросът как е създаден е друг. И доколко... Тук има ли място за конспирация или няма място за конспирация? По-скоро няма място за паника. Да, не трябва да има място за паника. В смисъл, вируса съществува, може би има хора или институции, които се възползват от ситуацията в последствие, а не са в основата на цялото нещо. Окей, кой би могъл да се възползва и по какъв начин? Доста сложен въпрос. Като цяло всеки по-находчив човек. Окей. Имаш ли някакъв пример, който може да... Никакъв. Не мисля, че точно име може да се каже такива работи. Може да... конспирации, които... Не знам дали реално са така, но това са хора, които са на по-високо ниво. Някакви тайни организации. За което ние няма как да знаем просто. Да. Тамплиери, соросоиди или нещо друго. Масони? Илюминати? Имаме една комшийка на 80 години, на нея всичко и се разминава, може да кажа някакво. Добре, тук много хубаво сме се декорирали така с туалетна хартия. Един такъв важен въпрос. Защо хората решиха да се презапасяват точно с туалетна хартия? Как беше в България? Аз имах поглед така повече върху Западна Европа. Тъй като ние идваме от по-малък град, сравнително по-малък град от София. Да. Примерно в Троян хората се паникьосаха. Наистина купуваш се много туалетна хартия, виждаш бабите. Защо бабите, точно туалетна хартия? Защото е готино, може да ползваш за всичко. Добре, например, дай един пример. За мен този продукт е така с много тясно приложение. Как
разкажи за какво може да използва една туалетна хартия? Какво може да прави? Най-малкото. Нашата декорация е следствие от, от това, на което бяхме свидетели. И това беше, че хората си купуват много туалетна хартия. Защо точно туалетна хартия? Аз много съм размишлявал на това нещо, но не успях да изведа някаква адекватна логична връзка. Заради това ви питам вас. Защо точно туалетна хартия? Защото може ги е страх да не свърши. Предполагам, искат да изкупят да имат. А ако хората ги е страх до насиране? Тук вече става страшно. Тук вече става страшно, добре. Но може ли да се съгласим, че може би това е причината, така страх до насиране всъщност? Аз си представих смъртността на COVID, сега тук ще спекулирам малко, не е чак толкова висока, няма да казвам точни проценти, за да не ставам един от тези фейк нюз. Но смъртността е доста ниска. Колегата доктор? Ами, зависи смисъл. Зависи от възрастовата група. Всеки вирус е опасен. Ако да. Сме организъм е изтощен и няма сили да се бори, просто той му помага да всичко свърши по-бързо. Mm-hmm. Но да кажем, че е сравнително смъртността, като цяло е сравнително ниска, така погледната в един по-общ мащаб. Какво ли щеше да стане, ако смъртността, например, е 40%? Как щяха да се справят производителите на туалетна хартия? Еми, амазонската люква. Заминава. Добре, нека направим... има една свастика, ще я закрия. Добре, нека с някакви по-адекватни въпроси започна. Как се роди идеята за вашата група? Как се събрахте? Групата е създадена през 2015 година за точен месец... Беше точно 1 септември. Точно 1 септември. 2015 година, 1 септември, като цяло групата имаше други членове, но главно аз и Марин сме оригиналните членове на групата. Другите момчури просто с времето и с приятелства, един. С приятелства, които създавахме по време на създаването на групата. Така сме се сформирали от началото на тази година в този формат, мога да кажа. Идеята дойде от това, че може би аз се запалих да свиря на китара от него, след това той пак ме запали да свиря и на бас. И той е инициатора като цяло на мен, на моето започване да свиря, както и на него също. В смисъл, като цяло Марин е виновника, ако мога така да кажа. Окей, а вие откъде сте? Град Троян. Град Троян, всички? Да. Само тал от Плевен. Но е... от Плевен. По-скоро живеете. Да, по-скоро, но, да. Някой от София? Не. Не, а някой живееш в София? Ти доколко знам? Аз и ние двамата. Живеем и учим в София. Добре, един такъв въпрос. Защо решихте да се запишете в този проект? Предвид, че в името си съдържа София, пък вие нямате така много топла връзка. Да, ясно. Тъй като направихме 3 участия в София тази година, решихме, че софийската сцена е сцена, която наистина оценяват музиката, харесват тежката музика, която е. Ние в това в нашия град не сме го виждали. Ние сме единствените, които слушаме такава музика. Вау. Няма други. Изобщо единствените активни музиканти. Да, в нашия град. Като цяло, ние сме си едно малко семейство, което сме си живеем в репетиционната и си свирим и за това е. Като цяло. Любов към репетиционната. Една стара изоставена администрация. Бивша, да, фабрика, бивша и фабрика, тя просто фалирала преди около 20 на години. В бивша фабрика обикновено хората си правят купачки за криптовалута и крадат ток. Защо? Принципно да, обаче да. Нашата репетиционна е малко по-различна. Ако влезеш там, все едно си в Чернобил. Ако се разходиш по стаите на администрацията, все едно... Вече съм предизвикан да отида във вашата репетиционна. А къде се намира чисто географски? Ами, принципно много близо до центъра на града. Той града не е голям, което е Троян. Да, да. Троян не е много особено голям град, но е град на изкуствата и освен, нали, да кажеш, както ние правим музика, има много занаячи. Хората обичат изкуство. Да и се представя някакъв вид изкуство и те да го гледат, нали, или да се опитват по някакъв начин да се интересуват от него, от изкуството като цяло. Окей, а вие бяхте доста активни през 2020 година, доколкото успях да
да, видео, да, за разлика от доста груби, други групи, които се отдаваха повече на, така, една COVID летаргия или нещо от този род. А кажете, вие споменахте, че софийската сцена ви кефи. Какво отличава софийската сцена, например, от къде сте свирили? В Русе, това, кое... Бургас? Да, Бургас, това, да, което да. Съм забелязал аз, че може би към Черноморието се слуша малко по, по-кораджийска музика, нали, okay. Кор, но тук се слуша по дед, блек метал, но също и цялата сцена, има и пънк, има всичко, тук има всичко в София. За разлика, примерно, в Черноморието, където доста разграничават и, нали, този стил не става, друг става, и там си, там си държат на, на кораджи. В София има хора за всичко. Да, разнообразна публика. Разнообразна публика. А какво отличава самата, самата публика, чисто така на концерт, докато свирите, например, какво отличава една публика в Русе от една публика в София? Има ли своите специфики? Тук хората са много по-разкрепостени, искат да се забавляват, може би, и дават цялата си енергия по време на, на концерт. Добре, свирихте на Sea of Black Festival тази, да, година. Много ми се искаше да бъда част от този фестивал тази година. Случи се така, че не бях. Но бях миналата година. Какви са вашите, какви са вашите впечатления? Тази година, за което аз поручих, нали, от предни години по какъв начин, какви групи е имало, тази година се поканиха много по-млади групи, по, с по-нови виждания за правенето на музика, mm-hmm, нали, и по-различни стилове, по-модерни стилове като цяло от предни години. Добре, това е готино. Това е изключително готино. Но това може би е един вторичен ефект на това, че просто няма пари. И това също. И по-големите групи трябва да се плаща, но всички други не трябва да се плаща. Тъжно факт. Кажете, как ви се отрази цялата... Освен, че бяхте доста, доста активни, за което е ебало, и може би се успяхте да вземете максимум от цялата тази ситуация, все пак да кажете как тази ситуация ви се отразява на вас лично и като група, и като, личен, и като и в личен план, да. Може би като група самия вирус до една степен ни помогна, тъй като ние имахме време да работим и над авторската си музика, и над това за нашия перформанс, нали, който е пред сцена, но в, в личен план, да кажем, вируса достигна до всички, до семействата ни, беше трудно, нали, майка ми работи в болница, всеки път трепериш, нали, дали реално този човек може да се зарази, нали, което е за мен притеснение, това са моите родители, нали, естествено. И може би по този начин така рефлектира върху нас вируса. А в творчески план нещо промени ли се? В творчески план мисля, че не е до такава степен, в която ние можехме да сме заедно и да си... Да, най-важното, че имахме възможността да използваме нашето студио, докато други групи по София, да, тъй като... там тук е затворено заради вируса, пък ние имахме цялата възможност, мисъл, цял ден може да отидем и спокойно да свирим. Ти беше днес на плюс за нас. Пък и понеже всички сме студенти, успяхме да се върнем в града, понеже предишната пауза на групата беше точно, защото всеки почва университет и се пръсахме по градовете. И ако се видим събота неделя, беше просто чудо. И изведнъж дойде пандемията и ние всички се събрахме. И това е, може би, единственото положително, което имаше. Тоест, карантината ви е дала възможност да бъдете повече заедно. Да, да. Тъй като точно това, ние сме, което не бива по принцип да правим. Принципно, да. Ние го правим за добра цел, добра кауза. Добре. Какво успяхте да свършите по време на карантината? Какво не успяхте да свършите? Ами, като цяло успяхме да работим доста над авторската музика, нали? Авторски песни, да. И като цяло целият поглед върху групата, как искаме да се получат нещата. Изготвили сме си план за градовете, които трябваше да посетим тази година и да направим концерт там. За сега не сме успяли да стигнем до Плевен и Пловдив. В смисъл всички другите, които целият искахме, план, да, да, сме го изпълнили. Варна, Бургас, Русе, София, София три пъти.
това не беше един от плана. Другия план, който имахме, е да създадем мърч на групата, да създадем стикери и всички си... Виждам вече да, го да, има. Да, да. До, по всякакъв начин се опитвахме да... Според мен аз съм на това, че няма лоша реклама. Опитвам се по всякакъв начин да рекламирам групата, да помагам нали, на всички от тях, които както мога, нали, естествено. И може би да, по този начин. Друго, което не успяхме, може би, да запишеме клип. Това беше една от целта, но това ще е в бъдеще и евентуално албум. Нали, надяваме се... През следващата година, 2021, да пуснем окончателно да албум. Окей, имахте ли отменени концерти? Да. Един, който е в микс, беше с микстейп, в микстейп с Deception. Да. Техния промо албум. Ние бяхме поканени като гости за тяхното промо. Мисля, че 2 март месец Bloody Fest, само че Summer или нещо такова. Не. То тогава почна вирус. Може би имаме два концерта, да кажем, които са отменени през цялата година, но... Какво е чувството? Да бъде отменен концерт? Да. Може би, тъй като преди концерт се опитваме да се съчетаем така, че след той ходи на работа, трябва да си пусне отпуска, трябва да се разберем как да стане всичко, изведнъж като рухне това и цялата организация заминава. Подредба на сетлист? Всичко, което планираме преди един концерт, може би рухва така. Чувстваме се кофти, нали, че има, че заради вируса е отменен от концерта, но е абсолютно разбираемо. Добре, а концертите, които успяхте да проведете през 2020 година, имахте ли някакво чувство, че сте безотговорни заради това, което правите, защото все пак, нали, докато правите концерт, се събират хора. Докато се събират хора, вариантът да се заразят е по... Да. Значи, ние се възползвахме от това, че през лятото като цяло можеше да се правят концерти на открити сцени. На открито. Повечето концерти нямаха как да надвишат капацитета, който може, нали, за открито. Mm-hmm. Затова ние се възползвахме от това, свирихме на открито, нямаше проблеми заради вируса, тъй като просто хората спазваха дистанция, нали, и просто... Okay. Това също... имаше лица на закона, така че. Да. Разбирам. Аз бях точно на един концерт на открито, миналия път, когато се бях върнал в София. За спазване на някакви мерки аз не бих споменавал изобщо. Но някакси това не беше още такъв проблем. В момента, доколкото видях някаква последна графика от Националния статистически институт, това е, че в момента, в тези дни, умират горе-долу 2,5 пъти повече хора, отколкото предходни години. Според вас, трябва ли да са отворени също така, например, и ресторанти? В момента ресторантите са отворени, на Витушка е някаква блъсканица. Смятате ли, че е честно? В такъв смисъл. Имате ли чувството, че сте изоставени по някакъв начин от цялата тази система? Ами то няма как в случая. В смисъл, от една страна трябва да се пазят хората, които изобщо не искат да спазват някакви мерки, което всъщност е за тях. От друга страна, дори да се опитат да подкрепят бизнеса, то няма как да стане в този случай. Самата система не подкрепя бизнеса. Дори опитва се да го подкрепя, но същевременно трябва да удовлетвори и хората. И като цяло те се опитват да задоволят и двете страни. Не се получава в случая, но трябва да се опитат. Тоест, става въпрос за един нефункциониращ популизъм, така да кажем. Хем се опитват да ограят навсякъде, хем някак си не се получава. Да, става един магиосен кът. Добре. Окей. Усещате ли някакъв финансов удар от цялата тази ситуация? Естествено, че всички го усещаме, както казах, нали, семействата и... Но едни го усещат със сигурност по-силно от други. Да, естествено, това вече зависи, нали,
За всеки е различно, нали, каква му е ситуацията от финансова гледна точка, нали, и как, примерно, хората, които могат да работят home office, всъщност не знам дали тя ги е засегнал по толкова много, защото те пак извършват същата работа, но от вкъщи на други, които трябва да присъстват на това място, нали, примерно, не до такава степен, примерно. Тъй като много хора също губят работата си и има голям проблем с търсенето на работа, защото много не наемат вече, нали. Въпросът е за магазини или за други, не наемат нов персонал, въпреки че аз съм си търсил, нали, работа и примерно за момента не мога да намеря. Окей, всъщност вие какво работите? Казахте, че повечето от вас сте студенти, работите ли нещо? Само той работи. Какво работиш? В една фирма Калинел. Тя е за износ на матрак, протектори и такива работи. На машина съм. Интересно, добре. Като цяло работим лятото повечето. Да, всички работим лятото. Това лято как беше? Имаше работа, обаче беше... Лятото беше само на ушки, замирише ли на печени чушки? Като цяло аз не мога да се оплача в личен план. Успях да си намеря работа за лятото и бях доволен. Не беше точно това, което исках, ама... Пак ставаше, ама няма как. Добре. Също така попитах за финансовата част. Струва ми се, че някакси психологически как всеки преминава през това нещо, до голяма степен се премълчава. Кажете вие какво мислите, усещате ли някакъв психологически ефект от цялата тази ситуация върху себе си и върху хората, които ви заобикалят? Някак е отнета свободата по някакъв начин. Всичко това, което се случва, влияе много на социалния живот на всеки един човек. Мисля, ти си свикнал всеки ден излизаш напред. Няма го този контакт. В смисъл, всички стават асоциални. Всеки сиди пред компютъра, свиква с виртуалната връзка. Няма го вече този контакт, който го имаш преди. Смяташ ли, че това нещо ще доведе до дълготрайни изменения? Тоест, светът пост-ковид ще бъде един друг свят и това, което наблюдаваме в момента, да е новото нормално. И от тук насетне да си живеем така, да правим концерти без публика. Силно се надявам да не стане това. Силно се надяваш да не стане това. Също как каза за свободата, смяташ ли, че това поставя пред изпитание нашия демократически ред? Това отнемане на свободи, дали след това ще може да си ги завземем обратно? Дали този процес ще е труден? Дали този процес ще е възможен? Както всяко буклено шоу, някой дърпа конците. Няма точни имена, защото ако имаше, всичко щеше да е нормално и да се поправят грешки. Мисля, че... Добре, другите да просто кажете нещо за психологическия ефект на цялото нещо. Струва ли ви се, че изкуквате или всичко си окей, или някакси свикнахте, бързо се адаптирахте към цялото нещо? Тя бързата адаптация беше нужна, защото няма как постоянно да се оплакваш. Това, те си казали, това е реда, има вирус, ти трябва да спазваш тези мерки. Искаш, не искаш. Искаш, не искаш, няма как. Добре, какво беше чувството да свирите пред празна зала? Все едно сме на репетиция. Все едно сте на репетиция, но малко повече така със светлинки. Ние имаме в репетиционната имаме лампички, коледно настроение, така че... Коледно настроение, значи Калинка създаде им коледно настроение на хората. Радвам се. Хубава работа, добре. Добре, според вас ще има ли фестивали през 2021 година? Ако имаше, е супер. Като цяло сигурно се надяваме. Ще има. Но... Надяваме се, да. Силно вярвам. А как ще изглеждат те? Доста подготвени. Не по същия начин, не преди години. Като след апокалипсис. В Германия бях правили един експеримент, отварям само една скоба, която може да е доста широка, защото съм приказлив. В Германия и в Лайпциг бяха провели един такъв експеримент. Бяха...
направили един фестивал с някакъв измислен артист, на който му си правих името, няма значение. И три групи хора. Едни с минимално социално дистанциране, едни така горе-долу с социално дистанциране, други с много голямо социално дистанциране. Всеки, за да бъде допуснат до това мероприятие, трябваше да мине през един PCR тест. Така ми бръхна доста дълбоко в носа. Доста е гаделичкащо да усещаме. След това всички носиха маски, но проблемът беше, че хората все пак искат да общуват помежду си. Всеки имаше такъв tracking device, GPS tracking device, и се оказа, че хората доста така се събират, си говорят, хахо-хихи. Може ли това нещо да работи? Представяме ли си ние фестивалите през 2021 година точно така, да бъдат допускани само вакцинирани или такива, които са с доказано наличие на антитела? Една българска тикетинг компания, няма да споменавам нейното име, обяви, че за бъдещи събития ще бъдат допускани само вакцинирани лица. Вашето мнение по този въпрос? Мисля, че правят това, за да ни накарат един вид, за да се вакцинираме. Защото, примерно, има хора, някои, които са казали, не, аз няма да се вакцинирам, не вярвам в това нещо. И може би това е един от начините да един накараш човек. Да. Хубавото е, че ние вече сме вакцинирани с новата 40-валентна вакцина, разработена на Балканите. Доста е силна, нейното действие се усеща, доста непосредствено. Но въпросът ми остава, как си представяте да изглеждат концертите в бъдеще? Какво мислите за лайвстрим концертите, например? Правихте ли лайвстрим концерти, драйв-ин концертите, което ми беше още по-фрапантно дори от лайвстрим концертите? Какво мислите за цялата тази работа? Това с лайвстрим концерти, лично на мен, не е също. Не е също? Нали, okay. Друго е да има публика, да виждаш хората. Вие правихте ли лайвстрим концерт? Ами, не. Не сте правили. Ние okay. не сме фенове. Окей, не сте фенове. Гледахте ли лайвстрим концерт? Няколко. Ми че гледахме, да. Вайба не е същия. Okay, няма емоцията. Защото ти предаваш емоция и същевременно получаваш замяна. А, това го няма. Предаваш емоцията, обаче губи се вайба. Но в същия момент трябва да ги имаш, защото ако има фенове, които искат да се чуят, ти трябва да ги уважиш по един или друг начин. По един или друг начин... Добре. Промени ли се според вас търсенето на култура? Може би да, понеже след тоталния локдаун хората пощураха, се чудиха кой какво да прави. И някои се обърнаха към изкуствата и ги преоткриха. Или дори откриха. Тоест ти смяташ, че цялата ситуация е довела до това хората да търсят повече култура, а не по-малко? Може би да. Може би да. Понемах моята гледа. Хората ще имат ли пари за култура, защото като цяло културния сектор, например в Англия, беше озаглавен non-essential. В Германия също. Тоест хората... Според политиците, хората спокойно могат да живеят без култура. Джонсон беше казал на артисти да ходят да си търсят друга работа и истинска работа. Не се занимават там с някакви си музики, театри или други неща. И да очакват помощ, нали, от правителство или от още нещо. А да ходят и да се преформатират. Какво мислите за това нещо? Като цяло не е много логично да се поставят те в ситуация, примерно да опитат да живеят един месец без да слушат някаква музика, да гледат някакви филми, а просто едно сиво и жене. Вече е създадена, може би, достатъчно музика, достатъчно филми за възрастни. Има ли нужда от всичко това? Изкуство винаги има нужда, защото изкуството е уникално и никога няма да, според мен, от моята гледна точка, че никога няма да изчезне по някакъв начин, тъй като това е заложено в човек,
във всеки един човек, в смисъл, който иска да се занимава с изкуство и според мен няма как това нещо да го спреш по никакъв начин. Търсенето на изкуството. Щом иска човек да преведе нещо, по какъв ти начин, дали ще е изкуство, дали ще е музика, той го има в себе си и просто трябва да го преведе. Не трябва да се спират тия работи изобщо. Добре. Един малко по-общи тривиален въпрос. Вие какво казвате с вашето изкуство? С тия еджи песни? Гледах едно видео, в което ти казваш, тази песен е за всички бивши и започва All the fucking things. Добре, разкажи, например, за тази песен, какво казваш, защо е точно за бившите? Всички, които ме писнал от... Не, то не е точно за бившите, в този момент го чувствахме така. Да, просто обаче може да е за абсолютно всичко, да. Може да е за проблемите, които са срещу тебе, за всичко, де са ти писнали да те натискат, да те провокират, да правиш това, което ти не искаш, да се налагат на тебе, да, това е. Още взето, това е. Същата е тематиката и на песента Райс. Там обаче се цени малко по-високо. Добре. Какво за вас е underground? Какво разбирате под underground? Според мен underground е главно място, където непопулярни артисти и артисти, които имат общи интереси, нали, дали ще е музика, нали, в музиката в този случай, могат да се съберат и да се наслаждават на това, което харесват, без да бъдат обиждани, без да бъдат подстрекавани по някакъв начин, не, че това примерно не е готино. Не е комерциално. Да. Общо взето underground е като... Не, прозореца ми направил врата за всичко ново. Даваш криле на тези, които са се опитвали да летят. Като цяло място без лейбъли, които да ти казват, ти трябва да правиш това, трябва да се обличаш така, трябва да свириш това. Място, където свободно изразяваш това, което искаш. Има... Без да променеш това как. Да изглеждаш как. Много хора, които са готови да го чуят. Голяма свобода. Вече дали го приемат или не, няма как ни да го предвидим. Но е място, където свободно се изразяваш. И групи, които искат да пробият, няма как да не минат там и да видят. В смисъл underground трябва да се уважава и трябва да си остане underground. Там има един специфичен дух. Основата на всичко. Окей. Какво според вас трябва да се промени в underground-а? Какво не му достига? Какво може би му е в повече? Също така не се вакцинирате, момчета. Не знам. Някои сме шофьори. Майде, малко от вакцината и вече съм добре. Добре. Кажете според вас какво липсва, може би, какво е повече, какво бихте променили в организацията на концерти и фестивали със сигурност. Добре, какво не ти харесва? В смисъл да има организация. Да има организация? Да, в смисъл, когато се казва, че нещо ще се случи, то просто да стане, не просто... Няма да споменам местата, но отидохме на няколко места, при което сега ще случи това и това. Ти отиваш и става нещо корено различно и малко... Примерно отиваш, барабаните още малко не са се разпаднали, ние се чуем как да ги съберем, микрофона пада по средата на сета ни. Страна някой техника. Да, от страна на техника примерно. И това, и това ни се е случва. Да, и повече колегиалност. Окей, това е важно. Колегиалност и има чувство, че се отнася така сякаш underground, да не е, кой знае какво. Окей, т.е. това да не се взима твърде на сериозно някои изпълнители. Добре. Да. Аз така имам наблюдения точно върху тази част на нещата, тъй като аз съм техник по принцип и подобни концерти ги озвучавам. Понякога има една така закономерност, колкото една банда е толкова по-гадна, толкова се взима по-насериозно. Включително и в този проект, който аз направих, една група им беше заявила, че това им е под нивото да карат хора да гласуват за тях. Това не било... Те се имат за изключително специални. Както не са само те, много хора ми заявиха, ние сме специални, как ти ще ни вкарваш в някакво гласуване. От една страна това има логика, от друга страна някакси отстрани изглежда много
Много така надуто. Много надуто и много грозно. Не, грозно е като цяло. Според мен това е грозно. Ти трябва да знаеш това, ти можеш това и можеш да представиш и да го представиш. И да имаш уважение към всички. И да имаш уважение към другите. Няма как към музиканти. Да. Всеки дава музика. Няма как да, да си с супер голямо самочувствие, защото после ще паднеш отново високо. Тогава идва така наречения реалити чек. Също аз сега като разгледам, като превъртя лента назад, аз съм си бил едно жестоко, жестоко арогантно лекенце. Но да, след това дойде реалити чека. Някак си осъзнах, абе тия работи, дето си мислих, че са някакви велики да ги правя. Също не са чак толкова велики, не са чак толкова специални. Музиката, която сме прави, не е чак кой знае колко нещо особено. Добре, вие споменахте за организация. Кажете за организация на днешното събитие, освен че закъсняваме с близо час вече. Случват се някой смисъл непредвидени ситуации, които водят до забавяне на нещо, но сме присъствали на ситуации, в които отиваме някъде и трябва да свършим нещо, просто никой не прави нищо и в следващия момент но за какво се случва това нещо, що се забави, къде е то, с къде може. Тичане по сцени, то да. Има го и това, което е нехайството към организацията. Има и хора, които примерно искат да организират, но става нещо и се забавя, нали? Няма как да стане, но има това, което примерно... Форс-мажор. Да, примерно има, отиваме, чакаме един час, нали, да си качим нещата за чек, озвучителя пристига 35 минути, нали, след като сме се разбрали до 40, примерно. И ние чакаме да се качим на сцената, нали, за чек, свалете тази група, дай да дойде друга група. Добре, не. Кажете най-фрапантната ситуация в това отношение, какво се е случило. Да. Отидоха на един концерт. Добре, вече ме заинтригува. Слушам. Трябваше да чека да се направи 3 часа преди концерта. Озвучителя дойде 15 минути преди преди да е обявено събитието, в смисъл часа, в който е обявено събитието. Кога трябва да започне, той идва 15 минути преди това. И нямаше организация между озвучителя и самия организатор на събитието, при което озвучителя стои там отзад и ни обяснява някакви работи. Дай там го чувахме. Ма бърка. Буквално точно това беше, не ма занимавайте, нали, усилвателите не са мои, управите се, нали. Нищо не е мое, аз съм дошъл тук, аз съм дошъл тук да пия и да ям. Дори се решил да ни правим само чекстите, да. И знаеш, като си изглобяме нещата, там минава някой от организацията, имате 5 минути да почнете, имате 10 минути да почнете, имате 2 минути да слезете, имате 1 минута да слезете. И стана много бърквация и опитахме се да подходим с разбиране, ама... В такива ситуации, малко или много, са доста кофти ситуации. Добре. Може би това да се промени в Underground. Нека преминем към въпроси на публиката. Име Батристио. Доста интересен прякор, надявам се да го произнасям правилно. Не, че се казва просто Христо Official. Аз съм Тони Official, приятно ми е. Как и на къде виждате групата да се развива? Надяваме се нагоре. То винаги е горе. Живот е здраве. По-конкретно. Най-важното е да си оставим приятели, това да сме си заедно и да си правим това, което ни кефи. Да останем семни хора и да вдигнем качеството на музиката. Да. В смисъл да представим готин продукт пред хората. Независимо дали ще нагледа 3 човека или 300 човека. Да представяме качество просто, не да бълваме някаква материя в социалните мрежи и изобщо пред публика. Окей, аз малко ще разширя този въпрос и ще го преформатирам така. Къде се виждате след 2, 3 или 5 години? Това се сложен въпрос. Добре. Сложен въпрос, наистина. В смисъл никой не може да каже. Особено в тази ситуация, надявам се. Реално не знаем как ще протече самата... Надявам се с 1-2 албума да сме направили някой друг концерт извън страната или на някой по-голям фестивал или с някоя по-голяма банда. В смисъл да има някакъв прогрес. Има развитие нагоре. От където и да е смисъл, от и музикална гледна точка и от това да ходим
турнета едно предназад смисъл. Просто да правим това, което искаме и да се развиваме. Професионален план да се развиваме. Добре, точно си отварям Фейсбука и един приятел, барабанист, постоянно ми праща някакво порно, но то много, много куриозно. Заради това ми се появи така усмивка на лицето. Какво мислите за гласуването в този проект? Какво мислите за групите, които бяха избрани от публиката? Като цяло всяка група си го е заслужила да стигне до това. А за гласуването е малко спорна ситуация, понеже то музиката не е състезание. И със сигурност има доста готини групи, които са отпаднали и не са имали възможността да са тук. 100%. Аз мисля, че всяка група имаше достатъчно потенциал да активира фенските си бази и да направи гласуването малко по-интересно. На мен беше скучно. Вие хванахте първенството още от началото. Не го очаквахме, дори смисъл. Да. Видяхме и там първия ден, че... Реално не очаквахме изобщо. И го докарахте до край. Всъщност има един... Той е мой приятел, Сашо се казва. Александър Лейфи, той е солф артист. Той успя сам да докара повече гласове, отколкото някои групи. Което означава, че или е отракан в цялата тази работа, а той със сигурност е. Или иска много да участва. И знае как да го направи, или всичко от изброянето. Да. Ние като видяхме, че първият ден водим, супер много се зарадвахме, нали? После видяхме, че други групи се активизират и очаквахме, че ще спаднем стабилно и ще се борим сигурно за 5-6 място на ръба на класацията. Обаче минаха 2-3 дни и бяхме пратили на няколко човека да гласуват за нас и приятели, да почнаха познати, да пишат. Тези, аз пратих на още няколко познати и те ми говориха, че те са пратили на някакъв друг. Наречения chain effect. Да. Приятели от университет, от къде ли не. Извинявай, се оказа, че супер много хора са ме подкрепили. Окей, ето ко парапетко. Респект. Респект. Добре, първо кажете кога ето ко парапетко преди може би да огласи какво иска да знае. О, това е най-лудия ни фен, който сме виждали изобщо. Какво прави? Какво го прави луд? Ами, скъса си тениската, за да облича наша тениска. Скъса си тениската, за да облича ваша тениска. Как се почувствахте в този момент, видите? Доста добре ми повлияло. Виждаме уважението, което ни дава той. Това страшно много ни кефи. Къса тениска, има ли хомоеротичен елемент? Мисля, че повече от емоционална гледна точка. Емоционална гледна точка, добре. Едко Парапетко пита. Кой друг ви помага с всичко, без кой не можете, кой ви е крюто? Също така, кои са ви най-верните фенове? Са крюто барабаниста, може да кажем. Значи да, като цяло баща ми, той също е музикант в друга група и е басист. Той басист. От самото начало, когато още не можехме да се оправяме, той идваше с нас на концерти и ни помагаше за апаратура. Като цяло за всичко смисъл, и за китарите, и за барабаните, и за вокалите, за абсолютно всичко, и за... Примерно за звучителя, в смисъл отива при него и казва. Ей, нещастник! Не по такъв начин. Тук тия потенциометри се въртат така. Любима ми е, между другото, случвало ми се майки на изпълнители да идват при мен и да почват да правят някаква странна водомагия. Да, но това е, че... Свързана така с... отчасти с менопауза и истерия. Вау! Не се притеснявай, на най... бил съм... Знаеш ли кой е Васил Върбанов? Да. Да? Да. Добре, ние с моята група сме били на интервю при Васил Върбанов. Той беше казал по радиото, смисъл в ефира, беше казал детска пишка. Което беше така доста куриозно, така че... Моето споменаване за мен от пауза и истерия, мисля, че е доста... Доста по-не толкова цветущо. Да. Да. Които така да... Да. Добре, разкажи. Какво още, освен баща ти? Ами, той е главно, той идва с нас. Оттам нататък трябва да се оправим ние, защото
не може да, винаги, абсолютно, нали? Абсолютно всеки концерт идва Стас и ни помага с всичко. Да, доскоро. Само последните два, и то ние му казахме да, да не остави да се пробваме сами да видим какво ще направим, защото той тичеше да. Навсякъде, смисъл. Той участва. С какво точно помага? Той е като... като някакъв продъкшн менеджер. Той не е като... като цяло за всичко. Той са много дълги години сме. Или е швейцарско нощче. Швейцарско нощче. Швейцарско нощче. Помагаше с превоза, тича по сцената с главно барабаните, обикаля да види всеки дали е готов, какво се е случило, отива при учителя да, да чуи как се чуваме ние от сцената, дали е добре. Като цяло той знае какъв... Винаги тия китарки малко. Като цяло той знае какво звучение имаме ние, тъй като тази репетиционна, която споменахме преди малко, на долния етаж свири баща му в, с да, неговата група. Ние свирим, ние свирим на, глава, на главата му много време и той е научил, нали, какъв звук имаме ние, как, как трябва да станат нещата. И... дори и на репетиция да си позволява да... да, да ни хока казва. Примерно. Да, да. Като ментор. Като ментор, буквално като ментор. Коя му е най-честа забележка? Намалете са малко. Да. Най-вече към китаристите, нали? Да. Понеже в момента не е концерта, в момента само записвам, аз изобщо китари напред не съм чувал, но, но, но ако, ако бяхме в концертна обстановка, сигурно щях да ви кажа абсолютно също. Ей, намалете ги тия китарки. И фраза се продължава, ванката ни се чува, намалете ги, моля. Да, оставете малко ванката. Или барабани след да свири малко по-тихо. Що сте ги надънали тия, тия китари? Ска тропа е по-леко. Той един говорител, една стара легенда гласи, че един говорител звучи най-добре малко преди да изгори. Така ние записвахме един бас и така, да, още фъс, още да, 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 точно, точно там е и, и горе да го записвахме 30 минути и говорителя каза мяу. Така ефектно изпуши, малко с, с малко искри, малко така дим. Това ли е вашата цел всъщност, господа китаристи? Е, ами то става без диска. А, бе, случвало ли се ви се вече? Да гърми, да гърми някой от апаратурата или... Ами някой горител да кажем мяло. Ами... ами на един от концертите става някаква мега екстремна ситуация, понеже аз свиря и знаеш, всяко едно от струната долу свивателя почва да прикъсва едно след друго след песен. Първо се скъса струна, после знаеш, свивателя спря. Някаква точка, където трябва да засвира някаква част, след нещо решава, че няма да работи и до там. И, и просто умря. След около 10 минути се съживи пак за малко и после до там ще стане. И до сега не съм разбрал какво му стана и как се оправят само себе си. Интересна загадка. Може би има от, от някаква тъмна сила. Може би някоя друга майка на конкурентна група да е правила някакво водо. Кълнени, кълнени. Да, кълнени. Ей, на то да му спре, усилователя да но да му спре. Добре, момчета, много ви благодаря. Благодаря. Ни благодаря. Тъй като вече сме час назад, скромно, но от сърце, трябва да се разделим. Много ви благодаря за това интервю, че гостувахте в София, чак от Троян. Също показахте, че групи от Троян много повече иска да участват в един филм за софийската сцена, отколкото софийски групи, което е един интересен така... интересно наблюдение. Но, какво е такова? Мерси.